I'm sorry if I say I need you, but I don't care, I'm not scared of love. 'Cause when I'm not with you, I'm weaker. Is that so wrong? Is it so wrong? Здравейте хора, това е последният танц от флашмоба, петия на песента Strong. Първата стъпка се почва с удрите десния крак с десната ръка нагоре и после лявата с левия крак. Покажи го от начало. Следващата стъпка си съединявате краката и ръцете и показвате човека пред вас, напред. Покажи го от начало. Следващата стъпка си вдигате дясната ръка на главата и след това лявата и ги съединявате и двете. Това е, получават се 3 такта. 1, 2 и съединявате ръцете. И след това си пипате тялото. По ритъма. Покажи го пак. След това удряте левия крак с дясната ръка напред, но след това се връщате, левия крак съединявате с десния и се обръщате наляво. И това движение просто. Около секунда-две и след това се обръщате и правите в кръг лявата ръка. И покажи го пак от начало. Давай. Да, това е и след това дясната ръка долу до левия крак и след това същото обратно и си изправяте ръцете горе. И след това показвате с дясната ръка, после показвате с лявата ръка и после с дясната и после с лявата. Покажи го от начало. Това е петия танц от флашмоба, надявам се да го научите.